Can you speak? Quello ne sono c'è strano. Can you speak? Umieram. Dziwnie się? Oh ne! Skrzydka czy umieram? Teresi? Guarda Massimo ci izrazi. Idvam, ето ме, ладно. Гони ме изрод! Не гара по ще гара. Може би в началото или къде? Не знам, аз си влезнах тук в един ъгъл и си чекам. 100% подарък ще в началото. Аз ще ме разпълня дирен, да. Който явно той може да влиза. Той навсякъде може да влиза. Аз съм бързо. Просто на късмет. Знаеш къде се спомнях? Къде? Пред него. Ами в него, как? Аз се как? Какво изчуя, бе, брат ми? Аз си влезнах директно, аз като просто ми каза... Просто като така, че не можеш, като погледнах, че е зад задника ми, викам мърдай. Аз влизам. Той ще излезе от тука, обаче. Това не е изхода. Нали знаеш, това не беше изхода и той тук. Коя всичките? What? Изрода, каза каква боли това. Къде си? Искам да при тебе. При изрода. Каза боли Не това. знам къде, коя стая? Да. Кажи ми коя стая. Ами... сега. Какво имах нея? О, левайко, спона. Да, тук е. Ами надясно сме тук. Че той надясно и наляво за навън какво ми. Тук е. Къде ти се връх, това е тази къща, ти изгубиш някакви. Здрасти. Пред тебе. Jesus Christ. Да, добре съм. Така, разсевай, продължай мащабя, давай, съберем. Детент. Намери каска. Какво викаш? Скочи се! Нищо не гони. The fuck? Добре, той как изяде мене? Чувате ли го? Аз точно! Влизам. Дай. Oooo! Добре, не давам. Не дава повече, what the fuck? Крия са. Идва. Умрях. Тук е. Исусе! Маняк, знаеш какво направих? Ушите ми. Погледнах, подгоня явно. Някаква скашля. Тук тя. Исус Христос.
Аз няма повече. Жив ли си? Да, бе! 3 пъти. Абе, то остата излез. Буквално. С това се разгуби тук що. Кой ще? Чули го? Да не чуваш, усети играта малко. Аре, бе! Бах, мама, ни отиха Федоров на земята. Ам. Тук ли си? Или го ушах вече? Ехо, Да. добре. Все още чувам. Бързай, бързай, бързай! Доказна ти задник. Моля, аз се лакам.